Сега ще ви представим талантливите наследници на историята и духа на древните елени. Танцова група на Асоциацията Приятели на Пелопонеската фолклорна фондация – Гърция. Съставът е основан през 1977 година от президента на фондацията госпожа Йоанна Папантано. Негов ръководител е господин Барис Дякас, а основната цел на формацията е да събуди любовта към националният фолклор в младежите и да зарази с нея почитатели от целия свят. Любопитно е, че днес танцорите са близо 70. Всичките са аматьори и всяко тяхно появяване на сцената е безвъзмездно. Бурни аплодисменти за приятелите ни от Гърция и техните интерпретации на Сиртусо, Цакомикос, Гианос, Трата и Каламатянос. Oh!